При мен в студиото вече е доктор Петър Найденов, специалист по хомеопатия. С него можете и вие да се чуете на ефирните ни телефони 0889 4803 и 0889 4805, както и на нашата фейсбук страница в Свободен прием канал 3. Очакваме вашите въпроси през цялото време, през което нашия гост е тук. Здравейте, доктор Найденов. Здравейте. Как да си осигурим зима без антибиотици? И как се казва правилно, антибиотици или антибиотици? Много ми е трудно да го изговоря, очевидно. Няма значение, както и да го кажете. Те са една много важна част от съвременната медицина и в някои случаи без тях не може. Но това със сигурност не са ежедневните случаи, със сигурност не са ежедневните болести, които всеки един човек трябва да мине през тях повече или по-малко. И особено за нашите деца антибиотиците могат да донесат много големи проблеми. Затова аз от доста време насам вече лансирам тази кампания за зима без антибиотици, която се базира на няколко основни неща, които като ги направим за човешкия организъм, оттам нататък той си се справя самостоятелно. Първото нещо е да се подсили собствения имунитет. И в тази връзка искам да кажа, че понякога антибиотиците се предписват неправилно. И тогава, когато има вирусни инфекции, те срещу вирусите не действат. Идеята е, че по този начин уж се предотвратява по-нататък суперинфекцията с бактерии, срещу които са антибиотиците. Но човешкото тяло съдържа като клетки 10% човешки клетки. Всичко останали са микробни клетки, най-различни, които са необходими за нас. Ние сме като една екосистема, като една горичка, ако щете. И тези бактерии полезни, които са в човешкия организъм, с антибиотиците ние ги увреждаме, разстройваме техния баланс, потискаме ги на тяхно, унищожаваме ги, на тяхно място започва да се развият гъбички, с всичките неблагоприятни за това последствия. И съответно съвременните млади медици казват, нека да дадем на това дете този антибиотик профилактично това. Да, има и такива, аз бих ги нарекал недоразумения. Знаете ли защо аз първите няколко години от своята практика като детски лекар съм изписвал страшно много антибиотици? Защо? Защото просто не знаех, че има друг начин по-добър. Но ето сега вече мога да кажа, че от 20 години насам аз лично не съм приемал лекарства от тези химичните. Откакто така започнах да изучавам и да прилагам хомеопатията и също така суперхраните и хранителните добавки, виждам, че може и без тях. Да се върнем на темата как. Първата стъпка е да си повишим да си укрепим собствената имунна система, защото тя е предвидена да се запознава с най-различни основно вируси, с идеята, че всеки вирус може да ни донесе някаква полезна генетична информация, която в течение на времето така се получава и еволюцията на човечеството, като вид развиват се нови способности. В основата на много неща са такива точно генетични промени, които стават постепенно. Това вече се знае. И за това не трябва да гледаме на вирусите като на наш враг, не трябва да гледаме на температурата като на нещо опасно за децата. Колко градуса е нормално да повишим температурата? Защото знаем, моята дъщеря, например, като дигне температура 38 градуса, аз решавам, че нещо фатално се е случило. Да, обаче точно всъщност при температура 38,5 е един температурен оптимум на действие на човешките ензими, разбирайте и на имунната система. Когато ние понижаваме температурата, директно дърпаме дявола за опашката. Смята се, че има два вида болести. Едните с горещите болести с висока температура. Те показват, че човека е с добри защитни сили и че в момента става нещо в организма, което е полезно за него. И другите са студените болести с невъзможност да се дига температура. Такива болести, към тях се числи включително и раковото заболяване във всичките му разновидности. И затова принципно аз не свалям температури, нито мои, нито на моите деца. Имал съм случай, моето второ бебе, една цяла нощ съм го налагал с кърпи по челото, защото температурата му беше около 40. Но той пък е, така да се каже, най-малко боледуващия човек, който познавам. Вече на 24-5 годишна възраст, съвсем добре и се справя екстра. Целта е да се повиши имунитета. Това става най-лесно, най-бързо и най-цялостно с микроводорасли. Микроводораслите са една от най-важните храни, които човек може въобще да си представи. За съжаление, те не са още достатъчно разпространени
Нали, в България аз в това отношение правя каквото мога. Ето, има цяла книга, която съм написал на тази тема. Книжката, която доктор Петър Найденов ми препоръча, е "Здраве без лекарства", което той е написал, в което вероятно, освен за тези водорасли, се пише и за други неща. Да, доста неща има вътре. Аз съм ги събрал, защото има много интересни теми, които майките не ги знаят. Всъщност, искам тук да кажа, че основно се обръщам към майките с малки деца. Обикновено това са жени в сравнително по-млада възраст, разбирайте, без голям опит. Разбирайте, с недостатъчна здравна култура, която основно се изгражда като четат в форумите в интернет, където нали, между всичките хубави неща, които и аз с удоволствие чета, даже понякога научавам неща оттам, но има и общо дето големи глупости, които се пишат. И затова така реших да... Всеки лекар, всеки в България е лекар, всеки е адвокат и футболен коментатор. Точно така. Тези микроводорасли, които аз препоръчвам, основно въздействат върху кръвотворението и върху костния мозък и върху стволовите клетки, а всъщност оттам тръгват всичките имунни клетки в човешкия организъм. И затова, когато се дават тези водорасли, нали, установено е, доказано, има такива изследвания, правени са в канадски болници главно, че дори приемането на само 1 или 2 грама водорасли АФА увеличава активността на имунните клетки, по-точно на лимфоцитите, които много повече започват да мигрират в тъканите и много повече започват да си вършат работата, разбирайте, да унищожават определени нашественици, ракови клетки и така нататък. Тоест, когато ние даваме на децата водорасли, това е и една първична профилактика против различните видове рак в детската възраст. И тук, ако ми позволите, искам да отворя една скоба. Защо напоследък рака при децата е толкова... Аз искам само да запомним тази скобичка и да чуем зрителя. Слушам ви, здравейте! Ало, здравейте! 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 Искам да попитам, защо лекарите предписват антибиотици още от самото начало, без дори да са видели как се развива заболяването? Задавам този въпрос, защото аз имам 6 годишен син и тази година бяхме на море. Той настина естествено още на втория ден и го заведохме там на лекар. Първото нещо, което беше да му предпишат широко спектърен антибиотик. Как да противодействаме на тези лекари? В крайна сметка това е единственото лечение, което те изписват. Ние какво можем да направим? Благодаря ви много. Добре, прекрасен въпрос. Моят отговор е, че майката трябва да се информира, трябва да се образова, трябва да бъде здравно добре просветена. А това става предимно с четене, но също така и с разговори с други майки, които вече по друг начин си оправят децата. И според мен тук ключовата дума беше, че жената е отишла на лекар, когато детето й вече е било болно и когато тя, предполагам, със себе си не е носила нищо, което да може да му помогне самостоятелно. И да тръгваме на почивка, все пак не мислим за болести, мислим за веселие. Докато, ето, например, ние като ходим на почивка, моята жена винаги слага по 5-6 бурканчета от тези хубави продукти, които използваме. И по този начин нашето дете е защитено, ако има нещо. Искате да кажете, че превенцията е по-подходяща, отколкото... Не, искам да кажа, че ние трябва да правим неща за подобряване на здравето на детето, още преди то да се е разболява. Да. По-точно, аз смятам, че една болест е нещо напълно нормално, тя трябва да си мине през нея детето. Ако неговият организъм е подготвен предварително, няма защо да се страхуваме от тая болест. И така обикновено майките, които идват при мен, те идват от начало, да кажем, всеки месец или може би дори по-често. И след известно време, този ден дойде една жена, която не е идвала при мен 3 години. И я питам, добре, що толкова време не си идвала? Ми казва, защото нямаше нужда, детето си беше добре. Нали, аз гледам да ги информирам, да ги образовам. На всяка жена давам тази книга "Здраве без лекарства" и казвам, другия път ще изпитам като дойдеш, защото ако не си я прочела, реално ти не ми съдействаш. Нали, детето трябва да се профилактира. Да се върнем на скобичката с... Да. Защо толкова често децата боледуват от рак? Няколко са причините. Едното е, че жените масово приемат хормони, основно, разбирате, противозачатъчни, и носят спирали с хормони или пък си лепат разни неща, които пак да им дават хормони в организма. Второто нещо е, че по време на бременността
самата медикация, т.е. всичките лекарства, които се дават на бременната жена, нали, се отразяват на бебето. Също така неправилното хранене и също така след раждането имунизациите. В различните препарати, които се вкарат в организма по време на имунизацията. Много се говори последните години. Аз дори имам позната, на която написаха акт. Написаха и акт, разбирате ли, тя е санкционирана за това, че отказа да имунизира децата си. Което... Аз не искам да коментирам правната страна на въпроса, защото не съм специалист. Но това, което знам със сигурност, е, че определени съставки във ваксините спират действието на определен вид имунни клетки, които отговарят за това да ни предпазват и да изчистват раковите клетки. И като си представите, че така през няколко седмици на едно новородено дете му се вкарват ваксини, практически неговата имунна система не може да проработи нормално. И затова ние от една страна уж ги предпазваме от определени болести, което не е много сигурно, а от друга страна ги предразполагаме към други болести, които пък значително влошават. Както и да е. Но да се върнем на темата, която е зима без антибиотици. Когато даваме на децата микроводорасли, това не означава, че е все и вся. Нали, освен това, трябва да им се дават и други неща, които укрепват имунната система. Какви могат да на първо място това е витамин С и също витамин D3. Това са два витамина, които имат изключително голямо значение за имунитета. Витамин D, веднага като започне да изчезва слънцето, така са ме учили моите баби. Аз затова съм сложил цяла глава в книгата си "Здраве без лекарства", точно на това как да се профилактира с витамин D. Но в никакъв случай пък солариума няма да помогне в този може да помогне. Аз не съм нали, едно време не мога да кажа, че съм привърженик. Аз самия не ходя на солариум. Може би това е един много по-бърз начин човек да си набави витамин D по естествен път. Обаче трябва точно лампата да бъде точно определена. Но най-лесният начин е като се дава витамин D3. Той е един хормон, който не се произвежда в човешкия организъм, освен когато има слънце. В нашите географски ширини това е през месеците, които нямат Р. Щом има Р в месеца, не произвеждаме витамин D. Или се произвежда пренебрежимо малко. И оттам насетне страшно много неща, които изискват присъствието на витамин D3, за да действат ензими и така нататък, не работят. И затова ето тези неща, микроводорасли, витамин С, който също не може да го произвеждаме в организма, и витамин D3. И разбира се, към това, ако искате, можете да добавите и различни други такива. Може би е хубаво да напомним на родителите, които превръщат невръстните си деца в пасивни пушачи, че този дим, който поглъщат децата, е убиец за витамин С. За това въобще как може да се говори? Нали, да не кажа, аз напоследък имам възможност да сравнявам живота в София с живота на село и трябва да ви кажа, че просто е несравнимо. Ние тук дори не си представяме. Тоест не можем да си дадем сметка до каква степен всичките тези фактори... Колко е отровен целият въздух и всичко. Искате ли да чуем поредния зрител? Здравейте! Здравейте! Имам два въпроса към гостя и към водещата. Първият въпрос е приемането на витамини и на всякакви неща допълнително не ли прави ни неспособни организми да бъдат автономни и да реагират на околната среда адекватно, при условие, че ги тъпчиме постоянно с нещо допълнително, което ни трябва ушким, за да сме по-добре. Не потискаме ли собствените ресурси на организма по този начин? И вторият ми въпрос е за тези водорасли. Дали може да ни кажат малко повече информация? Точно кои... Да, благодаря много. Благодаря. И това е много хубав въпрос. Нали, някои хора казват, ако не пием вода, нали, ще започнем да си произвеждаме сами вода в организма, защото нали, при разграждането на въглехидратите се образува вода. Това е крайност. Значи, нашата храна отдавна вече не е такава, каквато трябва да бъде. Има страшно много замърсители в нея. Има най-различни ета. Нали? Тук пак цяла глава, казвам, съм посветил на това. Майките трябва да знаят, да се научат да четат етикети, като пазаруват в магазина. Има случаи... Тоест, много е важно човек да получава необходимото количество от всяко нещо. Даже има такъв раздел на медицината, да нарича се ортомолекулярна медицина. Например, един човек поради някаква причина ял нещо, стресирал се нещо, не спал или нещо друго, или пък приема някакви лекарства най-често. И той започва да не може да си усвоява или произвежда достатъчно, или той се разстроива му се баланса на витамините от групата Б.
този човек включително може да получи психическо заболяване, може да отиде и да се самоубие. Да, всеки химичен дисбаланс вече води точно до... така. Като простото прибавяне на витамини от групата Б в менюто на такива хора в по-голямо количество води до това, че те по някакъв начин успяват да си вземат това, което им липсва и съответно се излекуват, т.е. нямат вече психично заболяване. Да, но ние дамите знаем, че витамин Б пък е този, който отваря апетита. Какво правим, за да сме здрави и красиви? Ами, основно не е апетита проблема. Проблема е обездвижеността, проблема е лошото състояние на черния дроб, проблема е щитовидната жлеза, проблема са хормоните, защото, пак казвам, много често се прекалява с... Не се прекалява, ами просто една груба намеса. Ето, оня ден дойде при мен една жена, която отначало направила няколко аборта, след това взимала дълго време противозачатъчни и била с спирала известно време, след което не може да забремене. И сега какво правят? Инвитро стимулация. И това е пълен хаос, нали, на хормоните в нейното тяло. Следващата стъпка, не дай си Боже, да я прасне някой рак. Защото те са... То така става. Нали. Човек, за съжаление, индивидуалното това, нали, човек, ако се учи само от собствените грешки, той никога няма да се научи. Ако не опазваме реда в химичната лаборатория, която сме, настъпва патогени. Разбира се. Беше. Попита нашия зрител за водораслите, малко повече информация. Да. Дали може Те са в основата на хранителната верига. Това е всъщност най-древният вид живи същества на нашата планета. Едноклетъчните микроводорасли. Те са десетки, стотици хиляди видове, които още не са изучени. Аз вярвам, че сред тях ще се открият още видове, които ще бъдат изключително полезни в определени насоки. Но това, което се знае за момента е, че има така 2-3 вида или 4-5 вида водорасли, микроводорасли, които са изключително полезни, нямат никакви странични действия и се препоръчват да се взимат за определени състояния. Основно това е водораслото Афанизовенон флос акве, което е и на корицата на моята книга. То е едно микроводорасло, което расте в много сладководни басейни в света. Промишлено се добива главно от района на езерото Кламът в Северна Америка. И това микроводорасло е наречено елексир за мозъка, наречено е зелената кръв на Земята, защото стимулира доброто действие на нервната система и на нервните клетки и същевременно доброто действие на кръвотворния апарат. И също така се нарича имунитет на капсули, защото е или имунитет на прах, или слънце на прах. Нали? Има най-различни такива поетични наименования, които показват неговото важно действие за здравето на човек. След колко време след първия прием започва да действа това то не е лекарство, това вълшебно средство? Да, това е, вижте, водораслите се наричат суперхрана. Да. Нали, аз имам издадена цяла книга за суперхраните нали, от моето издателство на Дейвид Улф, който е така техен сторонник, има сайтове, продава най-различни видове суперхрани, така нататък, американец е. Знае се вече, ето даже тук с вашия оператор говорихме, той самия е чал тази книга, ползва и казва 20 години не съм взимал никакви лекарства, нали, не съм боледувал. Така че хората вече започват да се осъзнават. Може би проблема в приемането на суперхрани в част от населението и то по-образованието идва от там, че от щатите преди няколко години започнаха големи скандали, изхвърляне на разни самозвани фирми за хранителни добавки. Може би е добре да отбележим, че тези суперхрани, които вие препоръчвате, не са от тези самозвани фирми, напълнени с модифицирани нещестета и така нататък. Пак казвам, това е една тема, която тя няма край. Просто по света, вие виждате какво става в България напоследък, това нещо става по цял свят и определено там, където са намесени парите, винаги нали, има интереси, съответно, но това пак е леко е в страни от темата. Тези суперхрани, когато се приемат, ако се приемат като добавка към едно балансирано, рационално, добро хранене, нали, бих казал екологично съобразено, нали, да няма колкото се може по-малко пестициди, хербициди, такива неща, тежки метали и прочее. Тези суперхрани започват да действат удивително бързо, но за да има ефект от тях, те трябва да се приемат определено време. И затова аз така препоръчвам на всички майки, започвайки от месец септември нататък, да започнат да дават на децата си водорасли и да не ги спират чак до края на април, началото на май. Защо? Защото после вече слънцето е силно, имаме всякакви плодове тук в България, нали? Може да се мине и без тях, но въпросът е защо. Нали, аз специално в моето семейство ги приемаме вече повече, не знам, 17-18 години.
аз гледам да ги приемам всеки ден или от време на време, като нещо примерно забравя. Нали? Сутринта бързах, още не съм По си ги един взел за прием днес. ли трябва да има дневно? Да, достатъчно са по 2-3 капсули. Нали? Ако искате повече, може и повече. Аз, например, когато съм нещо, имам нужда да не спа дълго време или пък да довърша нещо, съм под пара или имам някаква лекция, семинар, такива неща си приемам и много повече. Но в случая говорим за профилактика. Достатъчно е на едно детенце да му се дават по 2-3 капсули на ден. Говорим си за млади майки, профилактика, дечица. А скъпи ли са? Защото не всеки може да си позволи скъпи хранителни добавки. Бих казал, че са в един сравнително доста приемлив, нали, като разход за семейството. От порядъка на едната капсула е от порядъка на 40 стотинки или нещо такова. Тоест става дума за 1-2 лева на ден. Разбира се, под скъпи или ефтини трябва да ги сравняваме с нещо друго. Какво бихме дали и какво бихме получили, ако оставим детето да боледува, ако му даваме антибиотици. Нали, аз имам случаи на деца, които за 1-2 години са приели примерно 10 вида антибиотици различни. Нали, или понякога дори всеки месец или нещо такова, при което се получава едно истинско съсипване на тяхното здраве. Но ако може да кажа следващата стъпка е да се даде на детето готов имунитет, защото и това е възможно. А как става това? Това става с помощта на коластра. Като коластрата тя е от крави, защото там е най-изобилна и най-ценна. Нали? И тя е сравнително близко до човека. И по-точно коластрата съдържа готови антитела, всичките 5 класа аминоглобулини, които са изключително важни за това да може едно дете, дори което няма собствен силен имунитет, веднага да получи и все едно, че му давате назаем една армия, която да го защити. И всъщност коластрата действа само докато се дава. Тя няма профилактично действие, за разлика от водорастите, които те помагат да сме винаги с активен имунитет. Коластрата дава пасивен имунитет, готов имунитет, докато я дават. Най-простото нещо, дори едно дете с ангина, като му сложите да дъвча малко коластра или пък нали, просто отваря се капсулата и се капе върху и се нанася в устата, за да може антителата веднага да попаднат там, където са, нали, в фарингита, в ангината и да помогнат. Също така, ако човек се е изгорил, ако има някаква инфекция на кожата, може да се поръсти с коластра и действие на място. Но специално има един препарат, който се нарича Coactiv 3, който съдържа 3 неща. Коластра, лактоферин и ацидофилус. Ацидофилус е, разбира се, полезния бактерий, който е главно по ливиците навсякъде. Докато лактоферина е един природен антибиотик, който действа като взима желязото от тъканите и го носи в костния мозък, където пък се произвежда от него кръв. Тоест едновременно кръвотворно действие и едновременно антибиотично действие, в смисъл такъв, че бактериите и въобще микробите имат нужда от желязо, за да могат да се, нали, да се размножават и да бъдат добре. И по този начин, всъщност, като даваме Coactiv 3, който е коластра, ацидофилус и лактоферин, по този начин ние профилактираме най-често срещаните инфекции, защото кравата, тя като пасе, тя същите тия бактерии, които и ние ги, нали, хващаме, така да се каже, тя ги възприема. И като си произвежда срещу тях имунитет, тя не може да го предаде на теленцето посредством плацентата, а единствено и само чрез коластра. И затова нейната коластра е изключително богата на антитела, в което се състои всъщност една от големите тайни, нали, на поддържането на здравето. И тук искам да кажа, че такива деца, които са на кърма, не бива да им се дава коластра от крави. Защо? Защото ние се стремим колкото се може по-да отдалечим момента, в който някакъв чужд белтък, освен майчиния, нали, освен майчината кърма, влиза в контакт с нашата имунна система. Затова, ако детето е на естествено хранене, не е необходимо да му се дава коластра. Малкото кърмаче. Но ако детето е вече на адаптирано мляко, 100 пъти по-добре е да се добави по една капсула коластра през деня, с цел да има повече антитела и да може да се защитава. Нали? Защото по принцип децата, които са изкуствено хранени, те са с по-нисък имунитет в повечето случаи. Ясно. Имаме зрител, нека да го чуем. Здравейте, слушам ви. Здравейте. Здравейте. Искам да попитам, коластра от крава, сурова, може ли да се приема или не може? Разбира се, че може. И тя е много ценно лекарство още от 4000 години насам, още е в древната аюрведа. Но тук има един такъв проблем, че кравата трябва да бъде здрава. Кравите понякога са развъдник на определени микроби,
в това число и включително туберкулозните бактерии, но също така може да има отношение към детския паралич. Дълга и широка. По принцип да, може. Ако разполагате с такава коластра, най-добре е да си я сложите в такива малки притчета и да се замрази дълбоко, защото другия проблем е, че всяка една домашна крава, тя произвежда коластра само 2 дена. Докато когато се дава коластра, която е изсушена по специален начин и е на капсули, нейният срок на годност е много голям. Много дълъг, да. И може да се разнася с вас, да си ходите насам-натам по почивки, както каза преди малко госпожата, или по командировки, където трябва детето да е с вас и можете да му профилактирате. И остава още едно трето нещо да се направи. Значи първото нещо беше с помощта на микроводораслите. Основно има препарат, който се казва зелена енергия, комбинация от водорасли и афа, спирулина, която е също много хубаво водорасло, и люцерната, която дава пък много микроелементи и витамини. И също така стимулира апетита на малките деца, които не щат да ядат. Така че този продукт е за подсилване на собствения имунитет. Колактив 3 или коластрата с лактоферин и ацидофилус за готов имунитет и едновременно с това като един природен антибиотик, широкоспектърен, без странични действия. И третия елемент или третия момент, това е да се стабилизират бариерите на организма. Тоест, това са лигавиците, през които обикновено нападат микробите. И само, ето така да направя едно такова сравнение. Ако детето не се предпазва по този начин, един вирус, като влезе в някоя клетка на лигавиците, той я използва максимално да се произведат още много други вируси, след което тая клетка се унищожава. На нейно място в тънкия еднослоен епител се получава една пробойна, след което всичките другите вируси тръгват и още повече клетки унищожават. И така за сравнително кратко време стотици хиляди и милиони клетки от нашите лигавици са унищожени. И вече оттам започват да навлизат бактериите. А когато става като отворена врата. Добре дошли. Отворена врата. Това е и отговора защо се дават профилактично антибиотиците, защото се знае, че ако не се дадат и ако нищо друго не се направи, през тая отворена врата започват да влизат бактериите и може да се получат усложнения, пневмония и всякакви други неща. Ставаме благодатен гостоприемник. Точно така. И когато обаче ние сме стимулирали имунната система, когато има готов имунитет, всичкото това нещо води до значително скъсяване на времето, през което се позволява на микробите да се размножават. И, например, ако се скъси само с един цикъл и те са стигнали, да кажем, до 10 000 и трябва да се умножат по 100 и стават вече 1 милион, ако се не лъжа, ние спираме ги още на варианта 10 000, на нивото 10 000 и по този начин предпазваме една значително по-голяма увреда, която само за няколко часа би се получила, просто защото детето не му се дава възможност да си разгърне своите имунна система. Старите хора, пресичаме болестта на време. Така. И за да бъдат нашите лигавици в добро състояние, те се нуждаят от така наречените незаменими или есенциални масни киселини. И това са главно омега-3, но също така и омега-6 и също така и омега-7, които това е изключително важна тема. Аз съм и посветил, може би, 10 страници в книгата. Сега не мога да я разгърна. Тук гледам да говоря бързо и телеграфно, защото няма друг начин, времето ни. Но ако една майка, например, роди 2 деца едно след друго бързо, и ако тя не се храни с достатъчно количество омега-3 масни киселини, второто дете винаги е много по-глупаво от първото. Защо? Защото просто първото е взело от нейния организъм омега-3, за второто вече няма толкова много и неговия мозък не може да се доразвие. Сега добре съм направила, че съм се спряла, така го усещам. Нека да видим нашите... Не се знае, вие сте много, още времето е ваше. Благодаря ви. Нека видим нашите няколко прости съвета за силен имунитет, които искам да ви обсъдим след това. Искате... Медицината е категорична. Огромна част от болестите възникват поради отслабналите защитни сили на нашето тяло. Този организъм, който има силен имунитет, не допуска никаква зараза в себе си. Затова профилактиката против всяка болест трябва да започва от укрепването на имунната ни система. Ето няколко прости начина да укрепим защитните сили на организма ни. Не се страхувайте от отворените прозорци и не се навличайте с дрехи. Не правете от децата си ходещи гардероби.
Изяждайте поне по 2 пресни плода на ден. Плодовете, особено цитрусовите и ябълките, укрепват защитните сили на организма. Като допълнение към менюто си включете и зеленчуци – сладък пипер, зеле, моркови, цвекло. Наблегнете на зелените зеленчуци – маруля, магданоз, копър. Имунитетът ви ще се засили и ако похапвате извара, йогурт, кисело мляко, черен дроб и яйца. Започвайте всеки ден с хладен душ и помнете, че цигареният дим отслабва защитата ви срещу вируси. Лекарите препоръчват за поддържане на имунитета всеки ден да се изпива поне по 1 чашка зелен, фруктов или билков чай. Постоянният стрес намалява изработването на антитела и отслабва активността на Т-лимфоцитите, от които зависи нивото на имунитета. Препоръчително е да си осигурите поне 8 часа сън в денонощието и да отделяте време за разходки на открито. Почивката сред природата, дори в студените дни, ще подобри многократно защитните свойства на вашето тяло. Само с едно изречение да ни кажете правилно ли сме подбрали съветите за стабилизиране на имунитета или някъде сме объркали? Ами всички тези неща са важни и са ценни, но не са достатъчни за градския човек. Затова ви препоръчвате да си помогнем с суперхраните, които ще ни дадат по-бърз старт. И също така, разбира се, когато дойде момента човек да се разболее, има много хомеопатични средства, които могат да се приложат и които да му помогнат по-бързо да се поправи, но това вече пак е отделна голяма тема. Хомеопатията и настинките и въобще и острите заболявания и въобще хомеопатията. Тогава се оговаряме с вас за следващата среща направо от сега, защото много неща не си казахме днес и много неща сигурно нашите зрители искат да попитат. Това беше от днешното предаване. Следващия път ще продължим да си говорим за имунитет, за повишаването му, за суперхраните. Също така можете да гледате нашите повторения в четвъртък от 21:30 и в събота от 9 сутринта. Фейсбук страницата ни Свободен прием, канал 3 остава на ваше разположение 24 часа 7 дни в денонощието. От мен всичко добро, здрава седмица и останете с програмата на канал 3.